този клип ще посетим Райското Праскало. В момента се намираме на връх Ботев, тук пренощувахме. Понеже много късняхме, трябваше още вчера, като се изкачихме, да слезнем до хижа Рай. Но просто не остана време. Имахме голям късмет да има спални места в тая хижичка. Оказа се, че и хижар е много готин. Много яко се изкарахме тук. И просто се събудиш на такава гледка на толкова прекрасно място. Е уникално. Просто е прекрасно. Много, много красиво е. Райското Праскало е най-високият постоянен водопад в България и на Балканския полуостров, висок е 124 метра. Райското Праскало се намира в Стара планина на южният склон под най-високият старопланински връх, връх Ботев. Образуван е от водите, идващи от вечният снежник, разположен под върха. За съжаление, в края на лятото или през есента няма толкова много вода, колкото през пролетта, защото през пролетта започва да се топи ледника и е логично да има повече вода на водопада през пролетта. По принцип в интернет пише, че дори и през лятото този ледник не се стопява напълно, но ние сякаш не успяхме да го видим. Бяхме отседнали в много готина туристическа спалня на връх Ботев. Ако сте гледали предишния клип, знаете, че много укъсняхме и нямаше начин да слезнем до хижа Рай. И много се радвам, че тук на това място имаше спални места. Обстановката в самата туристическа спалня, или както аз се нарича хижичка, беше много приятна. Спалното помещение беше много готино, много приятно, дори като спахме с тези израелци, просто те бяха ужас туристи. Дори единия към 6 часа сутринта толкова гадно се изпърдя. Ето тук спахме, беше много приятно. Абе, по друг начин се спи на толкова високо. Помка, как са краката? Готов? Мали... Цецо, как са краката? Тео, как е главата? Главата как е? Почва с обрата на нова сметка. Ама, тук имаше едни неща между другото ти... Я да видя. Да не са тук оста... Охо... Кво е това, бе? Как не знаеш, бе? А пък това тук е най-готиният хижар в целия свят. И аз не знам как така, бе. Ако идвате на връх Ботев, задължително да слезете до тая туристическа спалня. Румката е много-много готин. Момчета, гледайте румката какво е направил. Ай, на здраве. Айде с чайчето и с кафенце, оп. Айде. Моля, ако ще я направя, ако не стане, ще я тръгвам каска, да я дам на здраве. Оле, мале, как ще ги изяме и сега. Ти имаш ли на представа как ще ги изяме? Няма да взема и това. Сега ще изпия 12 литра течности. Ще стои, ще долу моля печи слънцето вчера. Да напече, вчера фърлихме водите жестоко. Имаш ли дехидратация? Да. Особено накрая вече, като се изкачвахме и така психически бяхме паднали тримата, ама се изкачвахме. Тук се живихме. Да. Тук вдъжимнахме. Първият въпрос, като влезнахме в хижата, беше има ли бира? Тръгваме. Румба, много благодаря. За всичко. Да, беше приятно. Беше много яко, много готин домакин си. Благодаря. Доволни сме много. Да. Като сте останали доволни, това е важното в крайна сметка. Като качваме Ботев, пак ще дойдем тук. Бадам за живи, чакам. Супер. Айде. Айде всичко, момчета. Чао, чао. Айде, курортисти, тръгваме отново на пътешествие. На приключение. Мале, вчера какво гадно се изгубихме. Няколко пъти. Не един път. Да, няколко пъти, много гадно. Обаче, много се радвам, че стигнахме до тук, дойдохме, приспахме. Брат, ние сме много мръсни файтър. Защото съм един мазен файтър. Просто супер красиво, заслужава си. Отиваме в момента към хижа Рай, Райското Праскало. И сега поне е слизане, малко по-лесно ще е. И така нашето приключение започна отново. Слизаме от връх Ботев към хижа Рай. Ще минем през Тарзановата пътека. Краката са ни просто леш от вчера. Изкачването до връх Ботев беше убийствено за нашите крака. Особено като си дадохме зор нагоре. Всеки път хваля родопите колко са красиви и колко са магични, но и Стара планина в никакъв случай не остава на заден план. Много красиво място с много хубави гледки и особено тези гледки, когато ги споделя с любими хора, е още по-готино. Само женичката и кучето липсват. Днеска преходът е доста по-лесен. Макар че да, преди 20 минути започнахме. Но ето, сега ще вървим по билото, то е сравнително равно. Тук би трябвало някъде да е ледника, за който разправят. Разтопения лед създава реално Райското Праскало. Стигнахме най-накрая до началото на Тарзановата пътека и гледката от тази Тарзанова пътека е неописуема. Много красиво, просто България е една, нашата родина. А, тук Цецо пикае. Нуждичка, какво да правиш? Слезнахме доста надолу, стигнахме до Тарзановата пътека. Доста е страшничка и опасна. Ние сме велики планинари. Глупости, никакви шматки не сме. Планинари сме. Пием малко вода и тръгваме по Тарзановата пътека. Аз няма ходил по Тарзановата пътека, защото съм могли. Ако искаш, пусни се от и тук отдолу. Отвесно.
Че, какво е това, бе, брат? Маймуна. Не, той мога ли да е бил отгледан от... Вълци. Вълците. Да. Това ескалира жестоко. Много мога да печи слънцето. Вървим от час и половина. Не е толкова измарящо, колкото вчера, обаче краката са леща. Колена, бедра. Ама то винаги е така. При слизането заминават бедрата. Не се задъхваме толкова много, не съм и толкова много потен. Аз какво трябваше да кажа? Ти защо трябва да казваш нещо? Нали имаше такова сценарий. Направих си думичките. Добре, кажи, че е много хубаво тук. Много ми харесва тук. Кажи, че пламката седи и ни чака. Пламката седи и ни чака, докато ние се снимаме. Да. Нищо, да сме живи и здрави. Хайде бе, педе. Не, абе, стига бе! Хайде бе, педе. И така тръгнахме през Тарзановата пътека. Тя между другото е трасирана през 1940 година. Не е крайно опасна, дори бих казал, че въобще не е, но ако имате страх от високо като мен, може би няма да ви е толкова приятно. Последно време обаче забелязвам, че доста съм го превъзмогнал този страх, особено под всичките скали, които изкачвахме лятото да скачаме от тях. Тук спряхме малко да се починем, да си направим някоя снимчица. Бяхме точно под скалите, пазиха ни сянка. Ето го и райското праскало. За съжаление, отдалеч се виждаше, че няма много вода, но пак беше много красиво и много готино изживяване. Когато застанах под него, наистина осъзнах колко висок е този водопад. Усетих направо страхопочитание от самата планина, от самите скали, от този водопад. Просто България е велика. Ето го райското праскало, за съжаление няма много вода. Дори много малко, но пък много е красиво, много е приятно. Чот днеска е четвъртък, днеска правят профилактика, смеят водата. Днеска е сряда, не е четвъртък. Лаша къде ще разбок? Другата седмица. Няма ли е в сряда? Може да е в четвъртък. Ето. Най-накрая пристигнахме на райското праскало. Много е хубаво, макар че има малко вода. Ако беше пролетно време, може би ще има повече заради разтопения сняг, който слиза отгоре от върха. Но пак е супер красиво и величествено. Заслужава си да се посети. От връх Ботев до тука, долу-горе за час и половина го взехме. А Хижарай ни е на 15 минути от тук, се вижда перфектно. Вие нищо не казахте, хареса ли ви водопада? Много вкусно, но не ми хареса. Не ти хареса? Много яко. Няма друго такова нищо на балканския полуостров. Трябва да се гордеем, че в България имаме такива природни забележителности. И въобще не мога, не знам за кой път го казвам, обаче самата планина, скалите, като ги гледаш тук от ниското, всичко е супер сюрреалистично. Много интересни термини използваш. Защо? Време само сюрреалистично е гласа. Еми не знам така, не знам как да го опиша с думи. Беден ми е речника, трябва да почита още книжки. Еми да, и това го има. Може би не е от речника ми проблема, просто колко е брутално. Трябва да се обикаля цяла България, особено последния клип. Ако сте гледали, докато качвах, се измайтапих и казах за какво ми трябваше да качвам връх Ботев, обаче защото трябва да се види и да опознаеш родината, за да я обикнеш повече. И когато се качихме горе на върха, имаше такъв надпис и много хубаво ми стана на душата. Сега предлагам да отидем в хижата и биричка не мога да пия, защото шофирам после, обаче едни картофки мога изям. Един чай без ром мога да пия. Ооо, конче, няма да ме хапеш, нали? Благодаря. Така хубаво миналата година ме захапа един кон на момчиловци. Да ходя да се прави ясен на селски човек да ги галя. Диви коне. Те не бяха диви, ама няма значение. По пътя за Хижарай стигнахме и до един от най-високите параклиси в България. Морската височина му е около 1400 метра. Храмът е открит 2018 година и е построен от баща, който е изгубил сина си заради лавина. След 2 часа и половина преход минаване през райското праскало, стигнахме Хижарай. Явно не случайно ви казват Хижарай, защото е на райско място. Много красиво и хубаво беше и нямахме търпение да седнем да хапнем нещо, защото краката ни бяха просто изпържени. Надморската височина на Хижарай е 1430 метра. Сградата е 3-етажна и с капацитет от 120 места. Седнахме малко на тая готина хижа, да си хапнем по някои сандвиче, някое барче. Много е приятно тук. И хижата е много красива, на много хубаво място. Малко персонала са сърдите, не са като румката горе на върха, ама... Става. Самото място и красотата компенсират. Починахме си и тръгнахме отново от Хижарай надолу към местно Паниците, което се намира малко над Калофер. Не знам защо, обаче тази почивка толкова много енергия ми даде. Бях готов да ръся толкова много глупости, бях готов да вървя още 20, 30, 40 км. Е добре да е, може би не чак толкова много. През цялото време преминаваш през едни места, които са толкова красиви, както си вървиш в гората, изведнъж мощче, от мощчето виждаш рекичка
и толкова бистра беше водата, не мога да повярвам колко чиста и красива беше водата. Хайде, мои спътници, мои орки. Его, пламката вече е Алианс, не играй хорда. Как ня? Към драдата е срам, как може такова нещо? Не знам защо, обаче много ми мина умората и съм готов за нови приключения! Дори тук ще изпея моята авторска песен. Ей! Ура! Мале, че е хубаво да вървиш по надолу и тая пътека е много яка. Пътеката към хижа Рай, ако идвате, много е брутална. Просто супер приятна. Вчерашния маршрут. За напреднали като нас велики планинари. Ох, час. Чупа. Да. Със сигурност трябва да сака на обозначени места, защото е опасно. Цецо, как е положението? Фантастично. Нещо за пахтян ми се виждаш. Аз качвах тук е верес. Ти тогава ма снима. Пламка, не си за пахтян, Майя? Не. Нали? И аз така. Яко почивка. Бяхме към своя край на пътешествието. Аз лично бях много удовлетворен от цялото пътуване, от цялото приключение. Ето всъщност, че за толкова хубави моменти в живота не ти трябват много пари. Трябва ти една банда от луди приятели и да си се заредил с много сили. Няколко пъти се случи да поглеждам назад и просто да гледам откъде сме слезнали и мозъка ми не можеше да побере как успяхме това да го направим за ден и половина. Да не говорим колко много опитни планина има, които това за тях е абсолютно нищо. Те 20-30 км в планината за един ден ги изяждат. След това изкачване, уважението ми към планинарите скочи тройно, четворно. Ако преди съм ги уважавал, сега ги уважавам 10 пъти повече. Току-що осъзнахме колко много сме вървели вчера. Реално нашия преход започна от там. От там, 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 насякъде. После сме вървели по билото супер много време. От там и най-накрая връх Ботев горе. Това е адски много! 15 км и 15 км днеска. За 2 дни 30 км ходене. И то в планината. Успяхме да се стигнем при колите. 18 км и половина преход отгоре през Тързановата пътека. През хижа Рай. 6 часа. Мале, краката са ми леща. Имам 3 часа да карам до Момчиловци. Момчета. Аз предлагам да го качвам пак. Ако искате, тръгваме. Ако този клип ви е харесал, може да видите и изкачването до връх Ботев тук. Чао!